Здравейте! Днес в Заешкото кафе ще си говорим за загражденията, за заешките кътчета и за супер малко ще вметнем и клетките. Да, ще вметнем клетките, като нещо обичаме, лошо. Да. Види, разкажи за твоите зайчета и какво представлява твоето заешко кътче вкъщи. Да. Аз имам късмет, че имам една много голяма тераса, тя е 7 метра дълга, която съм разделила за естествено. Терасата ми е остъклена с 4 сезона и има климатик, за да може зайците да се чувстват комфортно по всяко време на годината. Разделение Това са богати зайци. Не, да, зайците са богати, майка им не. Майка им е разорена. Всъщност при мен имам 3 заека, които се опитвам да сприятелям. Нещата се случват много трудно. Все пак и съм доста заета, ако трябва да съм честна, нямам много време за това. Но Пени и Бамби живеят на тази тераса дълго, която е остъклена на 2, като Пени, освен терасата, тя се влиза и в спалнята ми. Ходи си в туалетна, която е тип заешка котешка туалетна. Но при Пени особеното е, че тя никъде не ходи, не пишка някакъв в сеното си. Така че тя има 2 места. Всеки с особеностите си. Има такава тарелка, в която се ходи до туалетна, и друга кутия, която е тип затворена котешка, където е сеното. Тя яде и после отива на другото място. Бамби в едно и също място яде и ходи до туалетна. Бъни също. Там е много по-лесно към чистене, въпреки че разхода на сено е много по-голям, когато ходят на едно и също място. Със сигурност. Да. При Пени няма толкова проблем. Но нещо, което е пак и различно, е, че всеки обича да спи на различно място. Например, Бъни, независимо колко къщички му слагам, той обича да спи на плочките. Той живее в холо кухнята ми, общо помещение, той там се подвизава. Няма заграждение, просто е отворено. Да, общо взето, значи зайчета ти са свободни, живеят си свободно. Да. А притесняваш ли се за кабели или нещо? Когато правих апартамента, вече имах аксел и това е нещо, което казах на майсторите, не искат нито един кабел да се вижда, всичко ми е вградено. Единствено робота ми е с кабел, който се виси и се стърчи, но Бъни не хареса кабели, така че абсолютно е окей с това. А от към мебели да се притесняваш нещо, да ти изровят? Нямам никакъв проблем, въпреки че масата ми, холната ми маса от дърво, не те педечета и дефи, не проявяват интерес към него, нито тапети, въпреки че със сигурност знаете видеята ми на Аксел, който късаше тапети. Тези трите са много окей. В момента зайците ми са супер окей. Да. Просто е късмет. Да, при мен, първоначално, когато бяхме с 4 зайчета, те си живееха заедно в едно заграждение, като по-голямата част от деня си бяха пуснати и си цъкаха из апартамента. Тогава бяха по-млади и имахме проблем с тапети, с стени, с килими, с дивани. Да, имахме проблем с много неща. Но, за по-млади зайчета, според мен е напълно нормално. В момента вече сме с 3 зайчета, но за съжаление малко се поскараха, така че сме в 2 заграждения само. И е малко трудно, тъй като постоянно въртим едното да е затворено, другите да са отворени и така. Но се справяме и тъй като си работят вкъщи, всъщност по цял ден са пуснати само наистина през нощта са в загражденията си. И така. Като цяло, правим впечатление, че ние, които имаме няколко заека, в моят случай е малко по-различно нас. Те не се живеят заедно, но имам късмет да не са деструктивни зайци. Когато са по 2, се занимават едно с друго и някакси нямаш такъв проблем към разрушаване на апартамент. Според зависи, защото понякога е точно обратното. Единият заек като глед и ходи да прави нещо и другия след него, след него, и аз тук да ровя килима. При Аксел беше кълпазаним, но когато взех Бамби и се сприятелиха, просто той тормозеше нея. Горканка и се занимаваха двамата.
Да, това е опита ни с... всъщност, да, ние малко минахме в друга тема, нали, не за заешките кътчета, но така става, като сме на кафе. Споделете ни какви са вашите кътчета за зайчетата и разбира се, не споменахме клетките, между другото. Да, много сме клетките против са окей. клетките. Да. Клетките са окей. Колкото и голяма да е клетката, имайте предвид, че едно зайче, за да се чувства добре, особено през нощта, когато действително са активни, дори изкуственият ни заек стана активен. Да. Да, имат нужда от поне 3 квадратни метра минимум. Да, и също на височина поне метър, което това никоя клетка, за съжаление, не го осигурява. Кът.